Много съм развълнуван да ви представя един от най-големите ни проекти до сега, а именно AMG-то на Кемал Сойдерев. По колата направихме много екстериорни, както и интериорни подобрения. Сега ще започнем първо с екстериорните подобрения, след това ще продължим с интериорните. Облякохме целият автомобил в черен сатен, като допълнихме цялостната визия с карбонови елементи. Направихме хидрографика на джантите тип карбон, направихме хидрографика карбон за огледалата, добавихме черни динамични мигачи, добавихме карбоново фолио по бронята за акцент, както и липчето долу е карбон. Подменихме оригиналната AMG решетка с GT вариант за модела. В задната част на автомобила фолирахме лип спойлерчето с карбон PPF. Поставихме PPF фолио на всички интериорни лайсни, отново тип карбон, за да се връзва с екстериорните акценти. Добавихме LED въздуховоди с амбиентно осветление, 3D Burmaster ротори говорители, добавихме Burmaster капаци с амбиентно осветление, Air Balance система за автомобила. Също така монтирахме AMG LED прагове и AMG лого прожектори на 4-те врати. Не на последно място монтирахме звезден таван с 2 цветови зони и падащи звезди. Добавихме и Burmaster говорители за тавана. Разбира се, не пропуснахме да завършим този уникален проект, като претапицирахме и преработихме целия волан с карбон в горната част и перфорирана естествена кожа отстрани, както и airbag. Вашето въображение няма граници за нас. Заповядайте при нас, за да преобразим вашия автомобил по ваш вкус.